Добре дошли в часа за новия ни предмет – ароматология. Днес ще учим как се разпознава класата по ухание. За целта ще използваме парфюмите на Парфен. Номер 1 е 930 вдъхновен от Либре. Ароматна силна и смела жена. Има великолепна флорално-лавандулова композиция. Типично поведение за отличник. Не се натрапва, но остави впечатление. Следващия. Номер 526. Вдъхновен от Жадор. Свеж и флорален за всяка хубава и нежна жена. И е точно като сутрешно междучасие. Бодър. Този ли? 905. Вдъхновен от Good Girl. При него нежните флорални аромати контрастират с дълбоки мистериозни акценти. Подходящи за всички добри момичета, които искат да бъдат лоши. А при нас остави усещане като след шестица на контролното по математика. Госпожо, това мирише на лукс. Аз дори съм объркал кабинета. Не си. Просто си попадал на парфюм, който влиза тихо, но остава запомнен. След нашия прекрасен урок по ароматология и вие може да влезете в Парфен и да си поръчате от тези парфюми за отличници. За удобство оставим линк долу в описанието, както и допълнителна информация.